Добър вечер, приятели! Вие сте с вечерното кулинарно предаване по телевизия Черен екран, а именно Кухненски робот. Тази вечер гост е един специален човек, който има дългогодишен опит в кулинарията и по-точно профилирал от звеното Нищо в нещо, или както там беше. Видинчанинът с много имена, таланти и призвания. Влади Смока! Добър вечер, Смок. Няма да те разконцентрирам. Виждам, че си съсредоточен. Просто не се говори. Какво си приготвил тази вечер? Неща, които трябва да се изядат преди войната. На таралежите или на хлебарките за трохите по пода? Не, отдавна сгодих своите битки. Виждаме, че си приготвил доста екзотични продукти. Изсъхнало зеле. От къде го набавяш като продукт? Зелето е на 3,3 седмици. Тоест, това е бил момента преди ферментацията му и точно правилният момент, когато трябва да... Зрението на веществото, което се е отделило. Да, разбирам. Едно апетитно бурканче с фасул, зелен боб, нали така? Зелен боб, фасул може би на друг език. Добре. Сещате ли се на кой език? Фасул. Добре, няма етнически сега да нападаме никой. Ама аз не знам, просто ще кажем пушка. Как може да вие... Резани пушка. Репортери този начин добре да манипулират обществото. Виждам, че вече и чакат нетърпеливо някои създания да видят какво ще направите. Леко се отклонихме да видим тук какво се случва. Обектива ни заснема нещо изумително и леко съмнително. Няма да ви питам какво е то. Ще оставим, може би, да разкриете вие тайната на тази велика рецепта, която сега ли се ражда, само да ми кажете? Не. Обмислена вече. Преди 263 години от някой. Ланд Маркс. Добре, разбирам ви. Съжалявам само, ако ви се намесвам и прече прекалено много, но в момента отваряте сиренето, така да се каже миренце, нали? Добре изглежда, домашно сирене. Сухо сирене. Сухо сирене, домашно сирене. Да, разбирам ви. Като пармезан, по новоселски. Това е малко водичка в яйцата. Водичка, това може би е тънък момент. Тънък момент е. Разбирам. Защото може на самите яйца да се приготвят по-добре. Да. По-пухкави става. От домашното сиренце. Да, нагазваме. Колкото души сме, толкова. Колко ще е тази вечерната вечеря като бройка? Колко хора ще нахраните от нищо нещо? 4 персони. Разбирам. Както виждате, дами и господа, предаването Кухненски робот е едно образцово предаване, възпитателно предаване, което ще ви накара сами да откриете готвача в себе си. Понякога и неволята ви учи, когато сте умрял от глад. Пробваме да разберем как е на сол. Да преснимем да имаме добре време. Просто процес на готвенето. Да. Соленичко е. Какво ще направим в този момент? Да изпием по една ракия? В този момент бих предназначил длъжностно лице, извършвах тази операция си на чашата. Така да готвяме, не? Да, разбирам, извинявайте. Вие сте все пак шеф готвач. Ще се дръпна дори малко назад в кадър, да не преча на размаха. 35 см за мен не е близко. Допустимо е. Добре, благодаря ви. Ще държа тази граница. Задължително да пробваме продуктите. Преди това, разбирам. Да ги смесваме, знаме. Вкусове, това е чудесно. Има слух, че обонянието ви е енциклопедия. Може ли да кажете този фасул откъде пристига, какви са тайните му, качеството му, плюсовете, минусите, или не искате да кажете нищо такова? Не искам да говоря за живите организми, за гърба. Добре, разбирам ви, напълно добре. Жив организъм, извинявай, можеш ли да кажеш всъщност нещо? Само погледи са втренчени в тези талантливи ръце, които за пореден път ще нахранят 4 човека, нали? 4 персоне, 4 човека да поясна, за италяно неговорящите. Или това е еспаньол, няма значение. В момента отиваме към продукт номер 3. Точно така, следя ви. Отблизко трудно. Този продукт може би е отлежал доста време. Да, благодаря. Първа глътка въздух. Да, това е пак част от опознавателните техники на този... Къде е кърпата? Добре, кърпата ви не трябва ли да е на тездях? А защо лепка така, не мога да разбера, само пода ви? Кухничката ви е доста неприветлива така. Няма да гласувам повече. Добре, няма да се заяждаме сега за излишни проблеми. Искам да разбера само защо така се въртите неориентирано. Защото гостувам в една кухня. Имате нещо против кухнята, да разбирам. Няма нищо против кухнята. Какво е това куче, с което дъвчате реално бурканите? Това е за децата. Добре, значи предаването Кухненски робот е насочено и към детската аудитория. Разбира се, да вкусим предварително. Да очакваме ли разстройство? Правилно преценение, напротив. Сега искате да кажете, че съобразявате спрямо вкусовете. Имаме лека атака. Около 200 грама. Около 200 грама от боб ли е това? Какво е? Нещо си там. Боб с много неща. Боб с много неща. Нещо, което няма ще се опитам да ви покажа. пазарно име. Няма пазарно име, това е... Може сега да го изясня пазарното име
На баба ти Боба. Зърната. На баба ти зърната, да, благодаря за тази корекция. Доста справедлива. Какво търсиме, какво намираме? Да не скочи нещо, което не трябва да намерим под някаква форма. Това съм сигурен, че което подбутахте там пликче с черното нещо вътре е нещо, може би, което някой трябва да изхвърли преди няколко дни. Има подправки. Да, знам, че това е вашето специално оръжие, подправките да обърквате, вмешате сода бикарбонат. Може сода бикарбонат да сложите. Знам, чувал съм вашата рецепта. Така нещо да кажете за подправките. Да, един слепец оглуша. Един слепец се оглушал. Да, помогна му. Но аз съм сигурен, че един пиян може да изтрезне от вашата рецепта с сода бикарбонат, нали? Не. Добре, нека да не ви притеснявам. Какво намерихме тук? Ако искате, няма ли да е по-лесно да изкарате цялото... Не, искам да трекна малко и да е неудобно оператора да ме снима директно. Разбирам ви. И държа, и се прави, че гледам, мога да ги взема. Иначе... Много добре се е парнал. Не се вижда на камерата. Ти чорапи за това. Да, не се видя на камерата, но все пак искам да отбележа, че за да готви един готвач не е важно да има шапка на главата си и престилка, а два различни чорапа. Това е истината. Какво става? Притесняват се вече? Не, че се скъде сега. Така, топло? Не, студено. Топло. Горещо. И това е тава. Не е тиган. Това не е това. Още един опит. Моля. Кое е това? Мисля, че е тава. А не е ли това? Това е тава. Трени тиган. А това какво е като не е тава? Не е тава, трени рова. Разбирам ви напълно. Простете ми, но нямам представа все пак какво се крие в този огромен шкаф. Вероятно нищо. Благодаря на шкафа, че позволи на смока толкова бързо да крие тигани. Сега, искам само нещо друго да акцентираме. Личи, стираш ли очи? Тук ме е страх само да погледна какво се крие това. Екосистема. Киселинен удар получавам. Има ли мирис? Има. Има ли движение? Не, това трябва да се махне, брат. Беше му времето вече. Никой не влиза в банята. Опасно е. Така, връщаме се отново в кухнята на кухненски робот. Проверяват се градусите, предварително затопляне. Вие какво ще кажете за гозбата, която чакате? Нямате търпение, вие как може да седете в кухнята? Имаш нещо да кажеш? Ясно. Добре. Нещата се подготвят, както винаги, с точна пропорция. Точно на око. Но мисля, че скоро време кухненски робот ще свърши, защото ми спира картата. Ефирното време ми свърши. Сега ефирното време ми свърши. Не се притеснявайте. Картата било. Не се притеснявайте. Няма проблем. Кухненски робот ще се свърже отново след малко. Или по-скоро ще се снима до край. Давайте бързо. Започвайте да месите, защото нямаме време. Трябва да снима цялата рецепта. Не може да кратка да се прецакат нещата. Котлона е такъв. Котлона бил виновен. Отново се пробва. Спокойно, готвачи са дебели готвачи. Така. Има време да пробва, да се помисли. Вижте сли. Има ли общо шахмата, тъй като знаем, че това е ваша страст, с професията, която така умело владеете? Бих казал, че няма. Разбирам. Чуваме отново някакви странни звуци. Това се оказва, че е настъпения хляб под кръка ми, който изсъхна. Така, грешка човешка. Този котлон не работи. Пробвайте на другия. Защо не работи? Защото загрява много. Така, след кратка пауза сме отново на линия. След рекламите, може би, на туалетна хартия и мехлеми за хемороиди. Чистим, докато го. Това е прекрасно послание. Прекрасен свободен ли беше думата? И си имам ръцете, докато готвим, за да не смесваме вкусовете. За да не смесваме вкусовете? За да не лепнеш дръжка на тигана после. Много правилно. Аз се чуда защо подяваме. Пък като нямаме, тръскам така и капки навсякъде, фърчат и на моя гадна после на капки. Лирично може да го наречем дъждът на... Кой? Дъждът на... Номер 2. Почти като виртуоз ми прозвуча. И съм сигурен, че е така. Така, връщаме се отново в кухнята. Чакаме. Значи това зеле е не случайно тук, а защото е любимо на един от гладните. Трябва ни дървени пръчки. Не ползвай тези. Няма тези, аз просто обяснявам, това трябва да е цяло. Разбирам, пробвайте в този шкаф горно, може да се откриете нещо. И мало и такова да разбираме. Ама вие седно никога не сте готвил в тази кухня. Не съм сигурна, съм успяла да извърша този акт. Разбирам. Кой акт? Акта да готвача. Прекрасно. Следния филм на кошмарите готвача да търа. Всеки съм навал какво е. Хвана ме малко страх. Дали пък няма и месо да има в тази манджа? Може. Може, е дървен, няма страшно.
Това не е нощна. То даже не е нощно това. Айде де, тази печка ще не е от ние новите. Защото всеки може да готви с ново. Така е. И всеки може да излъже 17-ка. Зависи какво ще прави с този грамаж 17. Това някакво понятие. Зависи как ми интерпретирате. Разбирам. Ето една малка 15-ка. Извинявайте. Какво ста? Първо си тръгнали цицките на мачката. Ами тя има цицки сега, да. Няма ли да погалите цицките на мачката? Боби ги обича. Не, дайте така. Все пак деца гледат. Ще не издържа вече, сериозно психически. Значи нямате търпение, така ли? Не може, не бяхте ли всъщност вие грешен, защото го бяхте пуснали като малко предварително. Не се представяйте. Но това е игра. Игра, да. Че време за публиката да си. Така е, някой ми е грешната чиния първа, вместо последна, други не пускат печката на време. И какво да се прави? Това ще се прави. Тръгвате за Финландия, разбрахме, там ще специализирате. Какви са очакванията ви? Очакванията ми да има сняг. Ден или нощ ще пребъде? Снегът. Разбирам. Винаги там. Разбирам. Чудесно. Проверка отново. С пръст ли проверявате олиото или... Слагам го на около 3-5 см. И трябва да усещате определена температура. Определена температура, която по принцип трябва да изсуши потните ми длани. Или мокрите ми длани. Зависи как го интерпретирате. Зависи от преразказа на очевидците. Така, изпускаме тук нещо гениално, моментално, исторически, актуално. Това е. Поставите. Това е. Олю да ни даде реклама за това, че готвиме с него. Пропускам само да не забравя. И помнете. Винаги. Докато готвим. Чистим докато готвим. Така беше сводома. Колко му е? Брой. 1, 2, и така 3. Добре, съгласен съм. Щях на 5, щях да спра, но така да бъде. 3, 4, 4,5, 5 на косъм. Каза да се къса. 5. Браво, за 5 секунди. Колко му е? За да не лепне дръжката на тиганя. Чудесно. Да. Това няма да го използваме. Добре, не го използвайте, няма проблем. Какво се смеете? Аз чакам. Yes. Време за чакане. Чакам ли още чакам? Това ще е другата част от готвенето. Ще трябва да ми време за чакане. Сега ще ви издам една тая да ви кажа. Да, кажете. Тук това на зелето. Да. Е много крехко и това го обичам. Вие го заслужавате. Само Ян Голия. Вие го заслужавате. Няма какво да взема още. За това какво казахте? Готвачите са дебели докато... Опитват. Да, разбрах. Трябва да питаш от всичко в този път. Дори да си притираш думата 17, както си искаш. Разбирам ви. Добре ти ли? Следиме ви, да. Просто вече... Може би няма какво да кажем. Ще видя. Си мислете за някаква любов от живота си, докато готвите. Дори да споделяне да няма това ли е тайната съставка? Това е на ориз, който всеки път е различен. Вече съм сигурен, че вие сте гениален. Един същи продукт са различни. Как стана това? Любовта. Всеки път има домати и подправки. И това като на баба, нека по-валюта, нека така. Реално истината е, че трябва да се слага винаги една единствена подправка и тя е любов. Може би не е любов, може да е страст. Страстна любов. Може да е кокаин. Добре. Може да е. Зависи кой каква штивка привкус вкарва. Кокаин. Кухненски робот. Добре, това след нашата така лека лирика. Яйцата ще ги направим бъркани, ще ги сложим в различни чини и ще използваме тези продукти към гарнитура. Така ще усилят лекия привкус, който сме придали на омлет. Благодаря, т.е. гарнитурите са едно допълнение към цялостно. Почва да получава количка, лекичко долу. Да. И в този момент може да почнем да го бъркаме. Това, изчаквате, да. С дървена шпатула, винаги. Разбирам. Да не повредиме тигана. Разбирам. Още не ухае ароматно, но очакваме скоро. Първо почва сега. В следващия сезон пък ще... Да, разбирам. Бъркани яйца. Добре, съгласен съм. За вас може да се почне един бъркани яйца.
но сготвени с любов. От следващия сезон вече ще разполагаме с новите камери, които ще долавят и мириса на ястията. Новите идват, нали? Идват, защото кухненски робот се развива с много скоростен темп, такъв какъвто дори вашите яйца не могат да станат толкова бързо. Знаете ли защо не сложите подправки? Не, това ще е ученички. Защо? Защото бурканите са консервирани с подправки. Тоест първата част на предаването, когато вкусвахте, вие вече знаете с какви вкусове ще работите. И затова допълнително не усложнявате. Точно така. Гениален. Една дума. Гениален. Елате да подушите. Да, но все още... Подушете с тази камера, айде подуши с тази камера, айде. Уникално е. Уникално, наистина. Едни бъркани яйца, които кога ще дадем име на тези яйца? Как се казват? Те сбъркани яйца ли са? Яйца по-нормалски. Разбрах. Категорично съм съгласен, че това са едни яйца по-нормалски, сготвени в ненормални условия. Ще потвърдите ли? До половината? Добре. Следващата половина си потвърждава, така че имаме едно. Не кашляйте в мънището, но вие също така видях. Кажете, това ли е тази подправка? Това е плюнка. Тази подправка е част от видеото, което е отрязано. Т.е. при отвлението да кажа аз всичко истината да кажа. Добре, истината е вашата истина, която е истина и за някои други истини, но всъщност наистина е истина. Вуаля! Да. Кажи си идея. Да. Много добре изглежда. Използваме дъската, защото няма асистенти, нещата са важни и мъчителни. Ще шмръкна в този момент, благодаря. Но остави една линия. Правиш, нали? Не вие да го прави кучето. Котето, не кучето, нали, Джекси? Точно така. Чимбук. Така се чува златният звук. Това е сервис. Така може би за братята, защото са по-малко яшни. Да. И ще взема голямата чиния. Като майстор, това че разбира се. Защо направо тигара? Тигара. Съвършено мирише усетите, вие сигурен съм. Така. Добре. Взема специалната лъжица за случая. Добре. Не е много специфична, не е мръсна, редкава, напашена. Опипах я. Разбирам. Гениален сте. Разделяме си го предварително до тигана. Горе това малко. Колко яйца използвахте? 8 яйца. Тъй като 4 човека идват по 2 яйца на човек. Тоест няма да е преяждане, ще е просто едно засищане. Вижте си ги изгарнитурата, така ще... Гениален сте. Така. Само да съм спомня да бъркам очите, което няма яденето. Не път, че е пълна и бъркаш в яденето. Това е професионално. Леко спокойно, мислиме си сега хубавите неща, като преди малко. Да. Вижте бобите. Боб. Как се е надишал сячената течност. Уникално. Аз чекъртам сметаното. Хайде, добре. Не сме видяли. Изчезва тук, няма да излезеш навън. Да тук, бе. Как замириса от цигари и алкохолна яйца. Уникално. Пуши ми се носа даже от тези лечебни яйца. Чува се коя е най-подходящата мелодия за вашата вихрушка. И вие най-малко си сложихте. Ето това е скромността на готвача. Аз, нали, хапнах малко докато пробвах. Значи пак всичко е било премислено. И когато ви питах какво общо между шаха... Да, разбирам. Да, но когато ви питах начало на предаването какво общо между шаха и кулинарството, вие казахте не. Как не? Я манипулирахте да. Сега не си журналистки. Журналистката наистина... Пак тези хора, котки в много добре. И то си готви скоростно, както виждате. Не е просто тук чимбук. Зрителите вече нямат търпение да видят. Да не смесвам и прецаквам. Трябва да си вземат една лъжица. Добре, съгласен съм, позволяваме ти. Имаш право. Зрелия боб, пробвахте ли го? Да пропуснахме ли в началото? Прекрасен сте.
Леко по леко, че стане на млеко. Целувки, целувки от зрителите. И това е първият гладник. Кажете, усеща ли се аромата? Добре, усещах. Усещате? През цялото време усещах аромата на тази вкусна блажа. Да, и тя. Нямам търпение да питам. Очаквате ли, имате ли предубеждение спрямо поем? Аха, разбирам. Не мога да си отворя устата, защото се боли с люка. Да. Драги зрители, това е... Както пресъхва, така и се пълни. Ето това е една кулинарска мъдрост, изречена от един кулинарен гений с голям кулинарен нож. Тигана ми кръв. Видяхме, то даже е тиган, не е нож. Имаме зрители, които ще потвърдят, ние сме виждали неговия тиган. Какви чудеса прави, ето го, мазен. Тиган. Голям дебел тиган. Незалепващ тиган. Лубрикиран моментално и веднагически. Така това е от... Това ли е кокаина, за който вие говорите? Или е амфетамин? Амфетамин. Амфетамин под формата на сирене, това е новата... И изведнъж са двама... Какво става? Бошко Брадърс is here. Леле, господи боже. Нищо няма, само отгоре подправките вадим. Готово. Пилота на словета. Готово. Просто без никакво напрежение. Защо трябва да има напрежение? Браво. Благодаря. Това беше предаването Кухненски робот с нашия гост Влади Замока. Чудесно. Ще се включим отново утре, евентуално да покажем и разстройството.